Герой чукай. 6 месеца в Щатите с пищоите, как гърме и горите, що нещо изцрепах живота. И тъй като се заснема и на рогата ми тъй ги държа. То в YouTube сигурно си доста известен вече. Много клипови има там. Ма те на улиците, когато съм на две уиски. Сега направих хубав люк там до Михайловци. Много люк. Има ли го тук? Сега снимам. Сега снимам, я кажи. Дами и господа, завърнах се от Америка. Тексаският каубой от Габрово се завърна. Тук съм. Гледайте в YouTube новия клип. Новия клип 2 часа. Всеки момент го гласът и ще го пуснат. Гледайте, дами и господа. Бащата на грубия секс. Гледайте го. Бащата на грубия секс се завърна. Жив съм. И Маркуча ми е много голям. Чакайте, започва шоуто много скоро. Ще видите всичко. Да живее България. Само Левски, генерал Бойко Борисов и партия ГЕРБ. И целият вътресов. Започва се шоуто. Гледайте YouTube, 2 часа, сър Стенли Ройс, щата Тексас, Охайо. Шоуто ще започне много скоро. Гледайте. Чао. Чао, ще се видим. Подготвям ги да натискам. Колко са станали гледанията? Не съм гледал. Аз не знам, сега ще погледна след малко. Да пускам такова. Ти дава клипове да пускаш. Не ти да. Да не се дразни. Защото се дразня там разни търсят, звънят. Стенли, ела. Вече ми се ела каза с вибратора. Сама съм каза, моя го няма. Мама му стара. Нагласила съм ела с вибратора, викам, искам да ме чукаш, да не мога 3 дена да стана. Мале. Тъй направо пише в филм. Тимо майката ми. Така си има много работа да гледай. Трябва да подготвим и сега избори. Ти какъв юбилей разправяш? Какво 40 години? Какъв юбилей? 40 години юбилей на газа на жена си. 40 години. Седиш вече? До вечера. 40 години и ще има целия, вътре. Сух. Дормон си киш, бабу. Целия вътре сух. Дормон си киш, бабу. А що сух? Тъй ли боли, като е сух? Защото ако не е сух, няма да я боли и отива прави свирка, задвалява на гарата. Да, има лойка, прав. Много моя, като ги гледам вечер, как надуват кавалите, защото ядат на мъжете си. Първо ще го тържи, тогава ще пие. Пиян не може да се дига Маркуча, не може да тече семката. Много курва съм ошмулял, много курва. Но аз съм единствен, може би в България, дето си прикарал млади. Мичо Пищова, той бая ошмулял. Пищова, ма сега мре, иска да се действа. Той ли? Що? Свършил патроните и парите. Мичо Пищова свършил патроните? Сега иска да му даряваме пари. Ще ти даря и тос. Аз чукам тук парите в книжката бъкат, трупам. Не ги давам на първите. Вътре, целия и... Ти ги беше без пари, Те направят вътре. Тук 16. Вътре целия. Целия мамка му да иба целия. Много да ги боли. Много да ги боли да плачат. Да плачат и да търсят майка си. Ръгайте целия вътре сух. Защото... За всички български юнаци. За всички българи. Поздрав от сър Стенли Ройс. 40 години юбилей до газа на жена си. 40 години юбилей. Днеска ли стават? Днеска мамка му. Мамка му да ви го начукам на всичките. Мамка му. Да живее България. Само Левски. Само Левски. Бойко Борисов. Бойко и партия ГЕРБ. Бойко се изложи малко, ама. Малко се изложи той, ама... Цигани и турци ще ги махали. Палсани майката. Ще дойде рязан турчи да ми каже на мен как да живея България. Къде го има той, Европа да е по света? Къде го има етническа турска партия да дойде на България да ми каже той на мен аз как да живея? Го на. Целя. Само може Доган и разните негови педерации да дойдат да ми правят свирка. Чухте ли? Свирка да ми направите. Заедно с ония руски педерас. Дед баща му съсипа България. Да го духат и вашата мама. Да се изхрачат, да се изплюя. Да ви го начукам целия, вътре. Сух. Вътре, сух. Да ги Дормон си киш, бубо. Дормон, яко, вътре. Целия. Вътре. Сух. Смърт на комунизма.
Смърт, вашата мамица червена мръсна да има. Смърт. Да го духате. И после да пукнете от духа ни. Да пукнете. Чао. Ще ми такова от патроните, а? Чао. Вътре. Да живее демокрацията. Да живее Демокрацията и демокрацията. Бойко Борисов. Пис. Чао. Чао, спирам. Свършим батерията. Свършва. Вътре, целя. Бубу. Моля ти и малката си. Приятелка ли? Да. Мали, тя са подмокри. От кеф. Дано да и са сини прашки. Най-обичам. Не мога повече. Синя прашчица, мамка му да свалям. И с зъби задника и да Тюкът на Софи Маринова. Лота яка аз да вкарвам вътре суха. Да я въртя. Да я боли, да плачи. Най-обичам. Синя стихотворение ли? прашчица, мамка му да свалям. И с зъби задника и да разкалям. И лота пак. Яка аз да вкарвам вътре суха. Да я боли, много да я боли, да плачи и да търси майка си. Майка си и баба си и дядо си. Чао, много да я боли да плаче. Иначе прави свирка за 2 лева. Долу на шадравада. Чао. Да живее Беше ми приятно. България. Бойко Борисов и ГЕРБ. Вътре. А те, забравяш движението. Бобо, целия вътре. Сук. Чао. Чао. Ах, този клик, само ти го имаш.